Поклон пред любовта. На колене пред теб, любов, издигаме сърцата наши. Дари ни своя благослов, да ни издигне и да ни запази. В своята невинна чистота, в своята всевечна благост, да ни дари онази пълнота, която ни поддържа млади. В устрема и смелостта, в дързостта на младостта, в свободата окрилена, която не желае да е подчинена, в необята отвъд висините, която днес ни приюти, в покоя на орлите, в умението да летим, в онази самота, която в любовта ни връща и която днес с теб усетихме така могъща, в умението да сме близки, без това да ни притиска. С поклон благодаря. Имате